Оряховците им към небето и погледни НЛО. Ей, още едно. НЛО-та има. 3-4 големи Такива. Те ще се загубят докато излизаш. Виж как излизат. Ади излез, бърши, ма. Ама трябва на пътя да вървиш. Извикай свекара, за да ги види. Свекара. Уни замина нататък. Уни замина, ама то гасне качили. И ще се сваля надолу. А и тъй нагоре погледни към небето, към Оряховците гледай. Ема то на високо, ма, към небето гледай, ма. Не ги ли вижда? Не ги ли виждаш, ма? Точно над Оряховците са в момента. Над Оряховците са, над дома са точно. Гледай към Оряховците. Его и той загасва полека. Бяха 3-4, нити огаснаха, сега има две, много лъщят, като големи звезди са е тъй. На пътя излез до магазина, ма. Не се вижда. Една чуждина един ги снима, ама... Еш. Кой чуди пее нещо, бе? Направо се чудим каквото и нещо. Аз имам чувство, че от центъра Не е самолет. пуснато. Не ги ли виждаш? Заминават нагоре. Заминават към Кормяско, не знам нататък ще додат ли. Аз преди малко трябваше, ама аз излязох без Те седят телефона. на едно място и лекичко се движат само. Бяха 6-7.